Днес ще си говорим за блокажите, за това как се блокира тялото ни, как се блокира душата, за това как може да се освободим от тези блокажи. Какво означава да имаме блокажи? Да имаме блокажи в тялото и душата означава, че имаме противоречие. Тоест тялото и душата, те не са едно нещо. Аз съм го казвал това нещо. Душата също е материална, тя има и нематериални характеристики, но тя е посредника на духа в тялото. И тялото е отделно от душата и когато тялото и душата не са в асинхрон, това означава, че има противоречие и тогава се получават блокажите. Как може да направим така, че да разберем къде са тези блокажи и всъщност защо ние не сме душата и защо не сме тялото и какво сме ние и защо ги има тези блокажи? Днес ще ви дам принципа, за да може да ви стане по-ясен и защо и къде се случват тези наши блокажи. Това противоречие е някъде по средата, там където е менталното тяло, където са нашите емоции. Преди това, за да стигнем до нашето тяло, до нашите емоции, физиологията ни е такава, че ние всъщност имаме сетивни органи. С сетивните органи всъщност ние възприемаме света. Как го възприемаме? Това е с нашите чувства, които се създават от тези сетивни органи. Тези чувства, които се създават от нашите сетивни органи, когато опипваме света, това са, вие знаете, уши, слухът, очи, зрението, уста, вкусовите рецептори, нали, обонянието, тактилността. Това нещо се създава чувства, които отиват в нашия ум. Обаче преди това, за да стигнат в нашия ум, реално погледнато минават през един праг на праната, което е тъй нареченото наше дишане. Защото сензитивните органи, чувствата, които създават нашата сензорика, е в физическото тяло. За да може да мине в менталното тяло, минава през нашето дишане. Ето този принцип, който йогите използват, наричане се пранично дишане, прана яма. Тялото, за да може да направи връзка между физическото и менталното тяло, те минават през дишането, това е прана майя коша. И аз ви го обяснявам по-просто, за да разберете как работи това нещо и къде може да се случат тези блокажи в нашето тяло. Всичките тези сензорика, която имаме и създадените чувства, сега си представете как отиват в нашия ум. В този ум започва анализа. Представете си го как има безкрайно много папки подредена, т.е. не подредена, там е информация. Тази информация влиза в ума и той започва да я обработва. Започва да я обработва и да отсява това, което ни е полезно, което не ни е полезно. След това на плюс и минус, буквално играем на плюс и минус. След това, след ума е разума. Представете си го като нещо, което е по-структурирано от ума, което цялата тази информация вече е подредена в папки. Там се знае кое, какво, как, къде, защо, кое ни помага. Това са много интересни, качествени въпроси, които ние си задаваме и класифицираме тази информация. Там е знанието, което ние натрупваме. Това е нещото, което ни помага, за да може да съществуваме в това, в менталното пространство. Анализирайки от ума към разума тези неща, които се случват, ние изпадаме в тази емоционалност. След това, след разума, идва егото. Представете си го, че той е отгоре, обаче там има само един файл. Представете си, че света и нещото, което се случва за нас в менталното пространство, е охарактеризирано само с един файл. Няма ги папките подредени, а се случва само с един файл, който, за да може да пробие нагоре към духовното тяло, защото ние си говорихме долу, първо е физическото, след това си представяте менталното тяло с ума, разума, с егото, с натрупването на знанията, с плюсовите и минусите, анализите. Разумът също работи с анализ на плюсови и минуси, кое ни е полезно, коя информация, коя методика ни е
позната, разделяйки ги, след това трябва да мине през егото. И тук е много интересно, защото след менталното тяло е духовното, т.е. душата. Връзката ни с душата нагоре от менталността е принципът, в който ако не пробие егото с този един файл, който ние сме направили, анализирайки целия нас живот, ние не можем да направим връзка с душата. А всъщност тя ни е посредника към духовността, към божествените енергии. Иначе няма как да направим тази връзка. Егото е пъти. И затова много внимателно ние трябва да събираме, да анализираме информацията, за да можем да достигнем до нашето его и да разберем всъщност какво е нашето его. Дали ще го потискаме, дали няма да го потискаме, защото понякога този един файл, който имаме като наше его, ни спасява от много ситуации, обаче в други ситуации пък много ни пречи. Така, когато стигнем душата, това означава, че ние сме без блокажи. Когато имаме връзка с душата, сега вече ви давам и принципа защо хората, които познават медитацията за вдигане на енергията, е връзка с петте елемента и с нашата душа. Ако ние имаме връзка с нашата душа, което означава да минем през всички етапи на съществуване на нашето тяло, физическо, ментално, където е и емоцията в менталността, когато имаме изключителна връзка с нашата душа, преминавайки през егото, ние имаме изключително много енергия. Когато нямаме енергия, ние реално погледнато отиваме надолу, където всъщност възприемаме света само с сетивата си. И точно там се получава тази привързаност към сетивата. Хората, които имат и изпитват привързаност към материалния свят, свързани с сетивата, те не могат да направят връзка нагоре към душата. Те са в материалния свят. Тогава много често те отдават прекалено голяма стойност и значение на материалните неща. И тогава, за да може да тялото да им покаже къде е пътя към душата, то показва, чрез тялото много често се получават блокажи в примерно излишни килограми. Ако човек е прекалено взискателен към света около него, мисли се за повече, което е свързано пак с егото, помните си къде се намираше, тогава тялото му показва, че той е пуснал унищожителен режим. Така тялото компенсира блокажа, който е на ниво его, за това, че човек се възгордява прекалено много. И тук изключително много всъщност е хубаво да разберем, че повишаването на килограмите означава, че ние сме се привързали по някакъв начин за материалния свят. Още един блокаж, който се сещам, това е, ако човек е прекалено много скъперник, той може и да не го осъзнава, ама по всички положения другите хора най-вероятно ще му го кажат, това означава, че е прекалено привързан към парите. Хората, които са прекалено много ревниви, пък са изключително привързани към отношенията с хората. Тоест, при тях пак е засилено до такава степен на чувството за притежание на всяка цена с отношенията, че човек е длъжен от среща да му даде това, което иска. И затова се получава тази привързаност като блокаж на тялото, което е ревността. Ще ви дам един много интересен пример. Мисля, че от учителя Вананда го знам, за това какво е душата.
Освен, че ви казах това, за да разберете пътя на душата, как и къде биха могли да се получават блокажите, представете си какво е душата. Душата, имаме каляска. Каляската е нашето тяло. В каляската има пътник. Пътника е нашата душа. А каляската има кучияш. Кучияша е нашия разум. Този кучияш използва поводи, които са нашия ум, за да може да управлява конете, които са нашите чувства. Това, което ви споменах, чувствата, сензориката, през дишането, за да мога да влезне в менталното пространство, за да мога да се качиме горе в душата, да направиме връзката, за да нямаме блокажи. И така, реално погледнато, най-важната задача на това, което ви споменах, е как душата, която е в каляската, да стигне от точка А до точка Б. Тоест, каляската е тялото, ако душата не се разбира с каляската, не ѝ харесва, тогава има противоречие. Това, което се случва в нашето тяло. Реално погледнато, принципа на живота, на съществуването ни е точно в това нещо, ние да направим така, че нашата душа и нашето тяло да намерят общ език. Което означава, че ние нито сме душата, нито сме тялото. Затворени в нашето физическо съществуване тук. Как може душата да направи така, че да контактува с тялото и как тялото може да контактува с душата, е принцип, който ние трябва да въведеме на житейския принцип, който имаме. Така, блокажите форма на защита ли е или спирачка за нещо? Като блок в бойните изкуства е предпазване от удар. Да, да, хубав аналог, хубава аналогия правиш. Аз споменах, тялото ни дава сигнали, за да може да блокира, т.е. в реакция на блокажите, които имаме. Всъщност, удара, който предпазваме от удара, който споменаваш, всъщност ние не можем да се предпазим от невидимия свят и от нещата, които се случват. Предпазването е, т.е. проявление и появяване на това, какво се случва в нашето тяло. Кожата ни е нашия дисплей, най-големия орган в нашето тяло, този дисплей, който всъщност ни показва с какво да работим. Ако ние не разбереме и не погледнеме тялото си, тогава Вселената ни изпраща друг отговор на това, което е хубаво да видим. Това е човек, с който да работим. Това е, може и да е агресивен човек. Защо? Защото ние не сме видели това, каквото се случва в нашето тяло наяве, за да може да почнем да работим. Определено, повишаването на килограмите, това, което споменах, един от принципите е да разберем, че сме натиснали копчето за самоунищожение в тялото ни. Защо? Защото имаме прекалена гордост, да кажем, защото сме свързани прекалено силно с материалния свят. Защо? Защото там някъде в емоциите, в ума, в разума, когато анализираме това, което възприемаме от сетивата и от чувствата, ние сме събрали информация, която създава емоция, и тази емоция, стигайки енергията до егото ни, егото ни блокира да не може да продължи връзката с душата, защото смисъла на нашето съществуване, пак казвам, радостта, но само радостта и тази обвивка на любовта, която обхваща сега, се представете, всички тези системи от физическото, от менталното, от духовното, всичкото това нещо е вгърнато в една безусловна любов. А няма как тези три неща да съществуват по-отделно. Ако това нещо започне да се случва и получи разделение, любовта, реално погледнато, е обединителя. Душата може да израства само в любовта. Тоест,
стигайки, балансирайки пътя, отпушвайки го, стигайки до душата, правейки връзка с душата, тогава ние сме пълни, тогава имаме безусловна любов в нас. Тогава не изпитваме нужда от това света да ни е длъжен, не изпитваме нужда от всички да обслужват нас, а точно обратното, ние разбираме, че трябва да даваме повече на другите хора. Като имам надморно мено тегло, какво да променя? Супер, аз сега читая въпроса, но най-вероятно ти отговорих с това преди малко, което казах. Промени отношението към света, към заобикалящия свят. Не изисквай прекалено много от него, свържи се повече с душата, разбери пътника в каляската какво иска, къде трябва да стигне. Защото мисията в живота ни не е разума да спре каляската и да прави разни неща, а принципът е да управлява конете, нашите чувства, за да може душата, т.е. пътника в каляската, да стигне от точка А до точка Б. Ако се така стремиме към това нещо, да разберем повече за нашата душа, тук веднага отваряме една скоба така по-голяма, защото не е хубаво да имаме голяма привързаност към духовните неща, както не е добре да имаме голяма привързаност към материалните неща, защото пък се получава блокажи. Обратния път, егото, което е горе, нарича се духовно его. Тогава физическото его прераства в духовно его. Духовното его е също толкова недобре, колкото и материалното его. Защо? Защото има блокажи, само че блокажите вече са от друго естество. Натрупванията на знания и умения, всъщност ние забравяме да работиме с окръжаващия ни свят, с чувствата, с сензориката, с сензорите на нашето тяло. Защото единственият вариант да съществуваме в най-така перфектна енергия е когато възприемаме света с нашите чувства, с нашата сензорика, с нашите органи за сетивност, правейки връзка между ума, разума, егото, за да стигнем до душата и този път да е прав, да няма препятствия по него. Това е баланс. Това е нещото, което е принцип, в който може да изчистиме, да махнем всички блокажи. Когато, примерно, жената, разбере пак любимата ми тема за мъжката и за женска енергия, когато жената разбере, че трябва да е хубаво да подкрепя, да се грижи, да твори, да изпитва радост в живота, да е мила, добра, нежна, любяща, всичките неща свързани с безусловната любов. Когато жената направи това нещо, тя реално погледнато започва да се разхубавява и тогава става много привлекателна за мъжете. И тогава се привлича от мъже, които са в мъжката енергия, обаче на добротата, която тя излъчва. Тогава се появява мъжът, който наистина има качествата на закрилника, на този, който ще се прибере вкъщи, не да седне на дивана и да се чете телефона, да го гледа или да гледа матч или други неща, а ще е в съпричастност с това как е минал денят на жената и в същото време ще е заангажиран за да разбере как може да облегчи ежедневието на жената, защото жената, когато работи, нейната работна площадка е в къщи, понеже се грижи за всички, а той ще иска да направи така, че когато излезат навън, тя да почива. Това е едно от важните неща, които много често в нашето ежедневие, в нашия забързан свят, вече се е нарушило до безкрайна степен, защото голяма част от жените работят, те отиват на работа с цел да избягат от вкъщи. А това го правят, защото
искат да успокоят психичната си енергия, която имат. А това означава недостатъчна енергия, за да може да се справят с всички неща, които са вкъщи. Още едно нещо, което, пак казвам, ако човек иска да се развива, е хубаво да развива и да разбере повече как може да повиши енергията си, защото хората, които бързат прекалено много, те забързват времето. Те са в агресия спрямо времето, те не уважават времето, те забързват времето и така хабият енергия. Хубаво е човек да има тази енергия, защото в критични състояния и моменти, когато се случи дадено нещо, тогава с достатъчно количество енергия човек може да забави времето, за да разбере как да реагира адекватно на нещата, които се случват. Точно затова и спокойните хора много често преминават лесно през такива изпитания. Ива пише, може ли сами да се справим с тревожността и с паникатаките? Може, зависи от състоянието и паникатаките, защото в случаите и хората, които идват при мен понякога без намеса от външна страна, не може. Без, примерно, сеанси, и то поне минимум 4 сеанса, с различни методики, разбира се, тогава в някои от случаите не може да се преодолее, но пък имам и случаи, които въобще с тях не съм работил с рейки, с енергийни практики. Работя само с радиестезия. То пак е енергийна практика, но не по принципа на рейки, защото източните народи и тези методики като йога, рейки, те идват от изтока, макар че са древни, въпреки че Микао Суи, когато е така свалил, да кажем, рейки символите, търсенето му е минало през будистки храмове, през древно учение на будистки монаси, за да може да му дадат принципа, за да може да свали методиката, която е подходяща. В момента се свалят и други методики от учители на подходящо ниво, за да може да са адекватни за времето, което работим. Аз лично работя с много различни методи и то в зависимост от човека, така че Ива, ти можеш да се справиш сама. Първо, най-просто казано е да се успокоиш. Паникатаките са продиктувани от стреса. Ако ти успокоиш стреса, ако спреш да ходиш на работа в градски условия, аз ти гарантирам, че ти ще спреш с паникатаките. Ако ти отидеш на село за един продължителен период от време, спрял си с паникатаките. Липсата на енергия, градски условия, прекалено много шум е причината за паник и стрес атаки. Жената на жената е дадено да бъде майка, да гледа деца, да се радва, да обича, т.е. не харесвам тази дума, да люби, да е мила, нежна, грижовна, всеотдайна, да се грижи за всички, да храни. Вижте колко е просто. Жената е за да храни останалите. Психичната енергия на жената е изключително голяма. Тя може да постигне изключително много неща. А тя се опитва да отиде на работа, за да може да балансира тази психична енергия, което е загуба на време и пространство. Защото там се влошава още повече. Това е начина, метода, нещата, до които съм достигнал аз. Разбира се, не се сърдете моя. Тоест, разбира се, че мога да имате различно мнение. Ако искате, пък споделете го, аз няма да имам нищо против, на никого няма да се сърда. Благодаря за въпросите. Ани, коя ползата и хубавата страна на блокажите? Хубавите и неща на блокажите, че може да разбере с какво да работиш. Тоест, като има някакъв блокаж и ти си еди какъв,
или другите хора са ти го казвали, защото пак казвам това огледало, ти започваш да работиш с принципите за това какво не искаш да си. Трябва да изпитваш радост от живота. Ако не изпитваш радост от живота, това означава, че пътя не ти е окей. Okay. Ако има нещо, което вътре те притеснява, нещо, което е свързано с някаква емоция, нещо с работа, с приятели, колеги, и ти го мислиш прекалено, повярвай ми, това нещо ще отиде до въпроса на Ива за паникатаките. Тоест, дали мога да се справи с паникатака, това означава, че преди това е била в стрес. Така че, ние, работейки с това, какво хората виждат в нас, а пък то е, че ние виждаме в нас самите си, защото хората са огледала. Ако ние видиме дадено нещо, което не ни харесва в този човек като действие, това означава, че ние го притежаваме. Ако искаме да го махнем и не ни харесва, това означава, че ние махаме един блокаж от себе си. Ето и хубавото нещо. Сега, разбира се, има много, много програми, които ние си влачиме от породования. 4 етапа на раждане, 4 етапа на смърт. В тези 4 етапа на раждане ние имаме програми. Програма на душата от минали животи. Програма породова линия. Програма от емоционалното състояние на майката, бащата и цялата рода, докато сме деца. И това нещо в тези 120 дни след раждането, тези 3 месеца, всъщност програмират нашия живот. И ние после, когато станем осъзнати след 8-та, 9-та година, ние започваме да чистиме и да разбираме, обаче във времето, в което живеем, всъщност ние вече не натрупваме карма на нашите деца, а плащаме сами. Затова ни е толкова трудно, понякога и тежко да се справяме с нещата, които се случили. Защото първо трябва да плащаме карма на породова линия, просто такова време сме си избрали да се родиме. След това плащаме нашата, която е натрупана, плащаме и на те, които са ни създали други такива, докато сме били малки. И ето го стреса, депресията, дистрес, депресия, паникатаките. Защо? Защото е прекалено шумно. Ако човек се отдели някъде, където е по-малко шумно, защото шумът е свързан с елемента етер. След малко ще ви кажа много интересно нещо за това. Прекрасната тема. Моля, благодаря ти, защо имам блокажи в намирането на подходящ партньор в живота. Ами, защото може би си прекалено взискателна. Ето ти една тема. Може и да е нещо, през което трябва да преминеш. Това е индивидуално, не може да се каже точно. Това е примерно нещо, което ти трябва да изпиташ в този живот, защото в предишен по някакъв начин не си отделяла голяма степен или в важност какво е това партньорските взаимоотношения. Тоест, си ги приемала като даденост. При всички положения, всяко нещо, което ни се случва, има причина. Тази причина е хубаво и тук не се обиждайте, не страдайте от всички тези неща, които се казват, които някой примерно може по-така спонтанно да каже. Търсете винаги вътрешната причина за това как да дигнете нивото, как да изчистите, как да направите връзката с душата. Защото връзката на душата да застигнем нагоре е през егото. Ако спукаме там или направим връзка и си поговориме с егото, ние тогава няма да имаме противоречия между тялото и между душата. Изключително постижение се случва, когато тялото и душата са на едно мнение. Когато ние като разум направим връзка между тях. Нашата задача е да направим връзка, да свържем тялото и душата. Изключителни неща могат да се случат, когато направим тази връзка. А
сърцето ни, това, което искам да ти кажа, Мония, е, че ние забравяме, че ние може да бъдем самодостатъчни. За да може да искаш партньор, енергията ти е насочена навън. Направи вътрешното партньорство във всички органи в самодостатъчността, която е мъжката и женската енергия в тебе. Направи го като упражнение. Тогава ти ще направиш връзката с душата и ще се свързаш с божествените енергии, защото единственото, от което имаш нужда, от което имаме всички нужда ние, е да намерим пътя. Защо? Защото се набираме на първи стадий на смърт. Говорихме го това нещо. Когато имаме първи стадий на смърт, най-важното нещо за нас е ние накрая, когато душата излиза от тялото, е как да се върнем към божествените енергии. Как да намерим пътя. Ако ние не намерим пътя или не знаем какво да правим, тогава завъртаме колелото на самсарата отново. И сме в услуга на други. А затова най-добрият вариант е първо човек да се балансира вътре в себе си с мъжката и женската енергия. Как? Като разбере повече какви са силните страни на мъжката и женската енергия и кога какви енергии проявява. Ако ти е предначертано ти да срещнеш напълно балансирания човек и той те чака, обаче на тебе ти остава малко в баланса на мъжката и на женската енергия, той ще си чака. Ако пътя на душата ти е ти да си в баланс с тези две енергии, ще чакат и няколко живота, не се притеснявай. Така че не страдай от това нещо, защото виждам енергия насочена навън, а там е загуба. Бъдещето не е принцип на тук и сега, когато работим с сензориката, с петте елемента, защото въздух, вода, огън, земя, етер, петте елемента си имат отражение, т.е. запис на нашето тяло. Етер отговаря за ушите като органи, за сензориката, за слуха. Кожата е отговаря на въздушния елемент. Земята отговаря на носа и на обонянието. Езика е орган, който е на водата. Всеки орган си има запечатано сензитивен елемент, за да се появи чувство, за да може това чувство да бъде обработено от мозъкът, от менталното пространство, което е ум, разум, обобщено в един файл като его, за да мога да направя връзка с душата. Направи го този баланс и ще виж как партньор се получи веднага ще дойде. Надявам се, ти му говорих. Пиши още един въпрос, такъв. Но ми хареса, супер. Мони, браво. Супер, як въпрос. Светлана пише. Аз правя точно това на работата си. Почивам. Браво, намерила си това. Преди да го обяснях с това, че обичам работата си, но слушайки всеки път разбирах, че не е точно така. Да. А ако си намерила начин да си почиваш на работата, това означава, че бачкаш вкъщи. Това означава, че партньорът до тебе не те извежда много-много навънка. И ти какво правиш? Излизаш от къщи да можеш да почиваш на работа. Шегувам се, разбира се. Това е принцип. Разберете ли го? Просто може да направите така, че когато се приберете за дамите, говоря, когато се приберете в къщи, направете така, че мъжът да вземе решението. Не вие да говорите, защото принципът на говоренето е мъжката енергия, която е с дамовата ябълка. Чакрата е насочена навън. Принципът е на жената да говори по-малко от мъжа. Ама ако се падне мъж, който въобще не говори, вие спука на работата. Така че трябва да го накарате него да говори. Защото той така ще влезе в мъжката енергия. Като се приберете, направете така, че поне той да вземе решението.
защото така го засилвате в мъжката енергия. Действие, сила, неща, които са свързани на физическо ниво, активност е принцип на мъжката енергия. Ако ви се приберете и започвате да действате вкъщи и на работа сте така, се получават те наречените паникатаки. Няма достатъчно енергия, за да може да издържи психичното натоварване и стрес. Вие го имате изключително много, но въпреки това няма как да го издържите по 24 часа да се случва. А хора, които искат да разберат повече, защото всеки път времето не ни достига, разбира се, може да заповядат на индивидуални срещи, консултации. Разбира се, те са платени, а тук давам безплатна информация. Не се притеснявайте. Работя с много методи, давам много информация на хората. Опитвам се тук да съм сбит и да... Тоест, понякога говоря тук даже малко повече, защото искам да дам повече информация. В индивидуалните срещи работим повече и с диагностика, с това какви са нещата, с които индивидуално всеки човек да работи. Радиестезията много помага, защото се свързваме директно с подсъзнанието. Съответно вече хора, които избират да работят с рейки, сила плюс рейки, с различни методики, с използване много медитативни техники. Разбира се, задължително всеки път правиме. Някои от упражненията съм ги давал и тук, други съм ги записал в YouTube канала. Тези от вас, които имат, може да си ги поръчат, които искат, може да си ги поръчат и от страницата. Хората с обратната връзка, която ми дават, са много доволни. Добре. Много благодаря. Затова ли блокажи ни бъдат към осъзнаване? Дани. Спомням си предния ти въпрос, да. Склони помагате да се осъзнаеме като принцип, в който да не страдаме. Пак казвам, ако изпитваме ревност, това е унищожителна енергия, да знаете. Ревността означава, че имаме блокаж с отношенията ни към хората. Ако сме блокирани в отношенията, т.е. ние сме привързани към отношенията с хората, това означава, че нашето тяло веднага реагира с ревност. Ние не разбираме откъде се случва. Съответно, партньора ни може да каже, че... или може нищо да не каже, това е по-лошия случай, защото трябва да се появи друг човек, който да ни го каже, да ни го покаже. Или ние да видиме, че някой изневерява, да не ни хареса и да се светнем, че има работа с това. Но Вселената работи така. Ако ние разбираме законите, вселенските закони, ние много лесно може да живеем в живота така. Ще се получат и методите, с които да работиме, за да може да свалим, примерно, килограмите. Ако имаме блокажи в килограмите, направим ли връзка с душата, намалиме ли егото, защото то ни е последната спирка, за да направим връзка с душата, анализирайки нещата, работейки тук и сега с сензорите, с чувствата, всичките, включително и с етера, в медитацията го имам като едно обединено упражнение, което е примерно около 8 минути. Правейки е малко по малко, вие реално погледнато правите връзка с душата, намирате защо е медитацията готина, без да се занимаваме с рейки, с други методики. Защото човек, осъзнавайки това, което се случва, той намира подходящите методи, започва умът, мисълта му да работи по съвсем различен начин. Какво трябва да направим в нашия живот, в този живот, в който живеем? Първо да се научим, че мисълта е изключително важно нещо. Трябва да се научим да нямаме чужди мисли, да имаме подходящи мисли, да оптимизираме мислите си. Ако повтаряте, защо си мантруват на изтока, едни неща, които се повтарят непрекъснато, защото така обучават мисловната си дейност да е конкретизирана, конкретна само за дадено нещо. А ние в градски условия непрекъснато сме в стрес. Всички имат паникатаки. Тоест всички имат стрес. По-рядко има хора, които вече преминават в дистрес.
Това е стъпката преди депресията. След това има депресия, нали? И там по средата някъде са ви паникатаките. Без значение. Появете се, просто знайте, нямате енергия да се преборите с това нещо, отивайте на успокояване. Масаж. Супер въздействие. На физическо ниво. То е на физическо ниво, обаче вие когато работите с чувствата на сензориката си, на въздуха, който е отговорен кожата, вие веднага свързвате емоционалната причина и облегчавате на емоционално ниво голяма част от блокажите, които имате. Сега тук е друг момент, в който защо трябва да го постигнем отвън, когато може да го постигнем отвътре? Но нека да започнем отвън. Имате ли проблем? Нека да го решите по някакъв начин с това да е отвън, за да може да разберете с какво да работим, т.е. да работите вътре по някакъв начин. Понякога е свързано и много често е свързано с упражнения на физическо ниво. Ето защо е йога като енергийна методика, като философия, като учение, като супер средство е дадена на човечеството, за да може с движение вътре да изчиства тези блокажи, които йога нарича самскарни записи, които са от поколения, може да са от вашия живот, като негативни проявления, поставяйки като тъмни петна в нашето тяло, в ставите ни най-вече. Благодаря ви. Привличаме ли партньори с сходни блокажи? Пита Ани. Супер въпрос. Абсолютно да. Защо? За да могат да си помагат. Това е един от принципите, в който душата преди да влезне на следващото колело на самсарата, първо избира при кои родители. Голяма част от хората си мислят, че има генетично предразположение и предаване на информацията, обаче голяма част от принципа, че програмата, която душата предава на зародиша на детето, за да може да излезне, е принцип, който той е натрупал като програма от преден живот и избира родителите си, които имат характеристики подходящи за неговото израстване. Душата не знае дали ще се сработи с тялото. Това е интересно. Точно за това трябва след това имаме програма, която е по родова линия. След това имаме раждане и тези 120 дни, в които се разбира всъщност душата ще може ли с тялото да сработи, да играе тая игра в човечеството. Понякога не може. Защо? Ами защото има противоречие между душата и тялото. Душата иска да направи едни неща, тялото не иска, противоречие. Това е голяма част от програмите, които по родова линия, примерно характерност за хората, които пушат и които не могат да спрат, които са наследили това нещо като програма по родова линия. Душата не е съгласна и има противоборство. Душата между тялото. Тук се проявява принципа на волята. Това е мъжки принцип. Само с силна воля може да се преодолее този блокаж, тази програма. Защото тя е по родова линия, обаче душата не е съгласна с това нещо. Тя трябва да го търпи този живот. И ако човека се падне жена, която е за баланс, за хармония, за любов създадена, а не за мъжки принципи, нали, да има воля, тогава е много трудно да се отстрани това. Да? Но пак става с подкрепа, с разбиране на нещата и премахване. Когато мислиш дълго време за този проблем, той ще бъде отставен. Всеки ден, всеки ден, всеки ден. Рейки енергиите, силопостройки, рейки, медитативни техники помагат тук изключително много. Това няма как примерно сам човек да го направи без странична помощ. Страничната помощ всъщност е точно такива методики. Децата отразяват всичко, което сме.
Затова е изключително важно, пак казвам, в тези трите месеца, когато са бебета, ние да сме много балансирани, особено майките. Много балансирани, много любящи, нежни, грижовни, всеотдайни, мили. Ама под съседите там, подхранващи, хранещи, въобще да нямат в главите си нищо друго, за да не създадат емоционални блокажи в децата. Ако минат тези 120 дни, това означава, че сте ги програмирани за 120 години живот. Обаче ние много често в това програмиране прецакваме и програмата на децата. Още повече, че децата, докато ние ги обучаваме в живота, ги травмираме, те ни го връщат. Защо? Защото ние сме ги травмирали, ни травмират нас, или пък имат програма, с която да ни бъде, да ние да се травмираме също, за да си научим уроците, защото сме травмирали назад в минали животи. Играта е много готина, просто да не бъдем очакващи. Да приемем съдбата такава, каквато е, да направим всичко възможно, да ни да променим това, което можем. Това, което не можем, не е необходимо, нали, да се борим с вятърни мелници. Някои неща не могат да се променят наистина. Всъщност най-важно е вие какво ще приложите, защото в разума е знанието. Защото в ума е само информация. Ако четем прекалено много информация, книги, стати и нищо не прилагаме, гледаме филми и нищо не прилагаме, това не отива в разума. Разума сепарира, отделя файловете, за да ги намали в едно, което е нашето его. То трябва да е това, което ни прави пъти към душата. Ако ни е блокирано от това, че всички са ни длъжни в света, прекалена гордоливост, няма как да достъпиме до душата, няма как душата и тялото да направят връзка. Тогава не може да... Накрая в смъртта не може да разбереме какво да направим, за да не завъртиме колелото. Моника пише: за пречистване на блокажите от деня използвам много интересни комбинации за рейки сеанс върху суфи музика, право. Суфизът може ли да се използва за отблокиране и за повдигане на вибрациите? Чуеш ли го? Това е етера. Органа е ухото. Слухът. Хареса ли ти вибрацията? Твоята вибрация. Направиш ли се с медитативна практика? Много интересно е, защото един път може да ти хареса, друг път може да не ти хареса. Това означава, че си взела вибрациите. Ти си вече дигаш нивото. Това отблокиране, което растеме нагоре, натрупваш файловете, нали, за да може да изградиш този баланс, за който говорим. За да не очакваш нищо от външния свят, че той не ти предлага това или това. Не, просто към себе си нищо не очакваш, каквото ти дадат. Когато направиш това, без очакване, ще видиш какво се случва отсреща. Замала си урок! Както да работим отлагането за важните неща? Първо, трябва да разбереш колко са важни, дали са важни и за кого са важни. Когато го казваш така, важните неща, не уточняваш за кой са важни. Те могат да са важни за планетата, за Слънцето, за мъжете, за жените като цяло. Ако го задаваш въпроса така с общ поглед, отлагането пак е свързано с... Да, за теб говориш, добре. Секунда. Щом имаш отлагане, означава, че няма достатъчно енергия, за да захванеш типичния проблем или казус или ситуация. Как можеш да го провериш това нещо? Хвани веднага друга задача. И ще видиш как другата задача ще тръгне по някакъв начин по-добре.
което означава, че тази, за тази задача, която отлагаш, нямаш достатъчно енергия. Сега направи друг експеримент. Недей да говориш прекалено много, не хаби енергията си на работа, в психична енергия, в емоции, в това да анализираш другите хора, т.е. да мислиш за тяхното поведение, къде са сгрешили, къде са прави, т.е. не живей живота на другите хора, живей своя собствен. Бъди тук и сега, като виждаш и възприемаш света, който се намира само около теб. Спираш да говориш, възприемаш света тук и сега, правиш си медитативни практики, йога упражнения, движения, излизаш сред природата, защото сред природата разхождането натрупваш енергия. Махни телефони, зарядни и други, откъсни се от града за известно време, натрупай тая енергия и след това помисли там, докато си в това състояние, за този проблем. Върни се в градски условия, когато си натрупала малко енергия и виж как ще захванеш този процес на отлагане. Дали всъщност няма да е по-добре? Тоест, важните неща, дали изведнъж ще ти дойде енергия, за да мога да ги решиш, или пък те сами ще почнат да се подреждат, защото човек, когато има изключително много енергия, да знаете, те просто нещата му се предлагат и той избира. Когато имаш енергия, ти не хабиш, ти просто избираш. И те нещата се случат по най-добрия, най-лесния начин за теб. Искам, като го направиш това нещо, ако желаеш, разбира се, след това да споделиш, ще съм много доволен. Пък и хората, които са тук, също ще останат безкрайно доволни. Благодаря. Ако се дразним и се страхувам от хора, когато контактуваме с тях и не искаме да са близо до нас, отбягваме ги, но те пак идват. Ами, хубаво е да категорично да се заявим, че не искаме, не желаеме да са. Важно е да дадем позиции. Обаче да го направим през това да не нараняваме другите хора. И да се позиционираме. Какво означава да не ги нараняваме? Означава да не ги съдим също, т.е. да си мериме думите. Много е важно и в същото време да позиционираме себе си. Не им желайте лошото отвътре, т.е. на думи да говорите едно, обаче с мисълта си да ги кълнете, защото жените имат по принцип много силна психична енергия. Това се усеща. Примерно една жена се страхува само от друга жена. Тя не се страхува от мъж. Тя се страхува от мъж до степен, до която мъжът може да я нарани физически. И това се случва, когато жената изпада в мъжка енергия, защото тогава мъжът пък усеща, че има друг мъж срещу него. И когато не може да си контролира емоциите и действията, той прибягва до нараняване, защото не знае как да отговори на психичната енергия, която е много силна в жената. Съвета ми е, успокой. Мисли, думи, действия да бъдат в синхрон. Позиционирай се, изпрати му безусловна любов на този човек, без значение мъж и жена или жена. Ако той продължава, това означава, че е на много ниско ниво. Духовно и там много вероятно е да не можеш да се разбереш с него, тогава по-добрият вариант е дистанция. Няма нужда да страдаш от това живота, просто се отдалечи. Няма нужда да отиваш през една и съща улица да минаваш, като знаеш, че там има диви животни или диви кучета или такива животни. Ти знаеш, че те са там, пак да минаваш. Това е мазохизъм. Заобиколи. Държи дистанцията. Ако човекът е разумен, той ще те разбере, защото ще го разбере със сърцето. Защото ти ще му го кажеш през сърцето. Мисли, думи, действия в едно. Безусловно любов. Останалото, позиционираш се, каквото може, зависи от тебе, го правиш. Останалото го приемаш, защото съдбата, която е с тебе, иска да отработиш това нещо от минали животи. Има баланс. Още един път ви благодаря, че бяхме заедно.
Следващия път ще бъде също една интересна тема, без значение каква е тя. Лайквайте, шервайте, подкрепяйте, бъдете активни, за да може да премахнете блокажите на всички нива. Радвайте се на живота, дошли сме за да бъдем радостни. Когато се радваме, душата пълни с енергия. Душата пълни енергия за утрешния ден. За да може денят утре да ни е окей, днес трябва да се радваме, да се усмихваме повече. С това искам да завърша. Благодаря ви. До нови срещи. До скоро.